Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. 3945 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 10830 PCR теста. В болница са настанени 4478 души. През миналото денонощие са излекувани 915 пациенти, починали са 47. Това означава, че положителните проби са 36,4 на 100 от всички изследвани. В София отново има най-много новозаразени, 1116, следва Пловдив с 378 и Варна с 295 положителни проби. В болници се лекуват 4478, а 276 са в интензивни отделения. Нова заповед на министъра на здравеопазването определя от днес хората над 65 години ще могат да пазаруват в магазин или в аптека само сутрин между 8 и 10 часа. През този отрязък от време в търговските обекти няма да бъдат допускани по-млади клиенти. Преустановяват се присъствените учебни занятия за учениците от 5 до 12 клас в областите с достигната 14-дневна заболяемост над 120 на 100 000 души население и 15% отсъстващи по причини, свързани с появата на симптоми на COVID-19. Преустановява се присъственият учебен процес във висшите училища, с изключение на практическите упражнения. Всички заведения за хранене и развлечения могат да работят само в часовете между 6 и 23 часа и 30 минути. През останалите часове на денонощието се допускат само доставки по домовете. Преустановява се провеждането на планов прием и планова оперативна дейност в лечебните заведения за болнична медицинска помощ и комплексните онкологични центрове, с изключение на дейностите, свързани с трансплантация на органи. Гръцките гранични власти съобщиха, че чужди граждани без уважителна причина и документ за пребиваване или месторабота в Гърция може да не бъдат допускани в страната. В обратния случай обаче, когато българи искат да се върнат от Гърция в България, Външното ни министерство предупреди, че придвижването им е невъзможно извън административните области Атина и Солун. Сънародниците ни е необходимо да изчакат облекчаване на мерките. В момента ограниченията в Гърция са различни в отделните области и съществува риск българските граждани, пропуснати да преминат в дадена област, да бъдат глобени в друга. Случаите на COVID-19 в Италия надхвърлиха 1 милион. В тази бройка се включват активните случаи, излекуваните и починалите от началото на пандемията. За денонощие новозаразените в страната са се увеличили с 32 000. Общо, инфекциите в Италия са повече от 600 000, като повечето от болните са изолирани от дома, защото нямат симптоми или са с леки оплаквания. Първа публична проява на Доналд Тръмп от събота насам. Президентът на Съединените американски щати се появи на събитие за Деня на ветераните в Арлингтън, Вирджиния. Избраният за негов наследник Джо Байден също отдаде почит, но в Филаделфия, Пенсилвания. Тръмп продължава да не признава победата на Байден. Щабът му настоява за повторно броене на гласовете в няколко щата. Ръчно броене беше разпоредено в Джорджия. Разликата в гласовете между двамата кандидати там е едва 14 000. Но дори и без подкрепата на електорите от този щат, Байден печели, показват изчисленията. Демократът междувременно обяви свой бивш съветник за бъдещия началник на кабинета на Белия дом. Това е Рой Клайн, яростен критик на Тръмп заради действията му срещу корона кризата. Клайн е бивш координатор за борба с Ебола, а сега се занимава с проблеми, свързани с COVID-19. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.